Здравейте, казвам се Боряна Димитрова и сега ще ви покажа някои от интересните движения, които направих в хореографията си за България търси талант. Свити кръчета, ханша надолу, натискаме пода, така че движението да се преведе на ханша. И на където натискаме, натам отива люлката. По-бързо. Представете си леко, че стъпвате в една осмичка на пода. Вдигнете косата, обърнете се с гръб. Използвам това движение в още един вариант. Ханш отива леко назад, гръбния кош изправя, внимавайте да не става това. Свиваме кръчетата и започваме да правим тази стъпка. Хващате косата и я мяткате отстрани. Ако косата ви е къса, може да направите само ръцете по този начин на главата. Това е много красиво. Гледаме предзнамото към ханша. Внимавайте да не става това, да не си скриваме лицето. Сега тук в края пускаме ръцете, пускаме косата, правим един кръг и с това движение се връщаме настрани. За напредъка украсяваме стъпката с кръг гръдния кош. Скачваме назад. Коса. Стъпка, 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 стъпка. Коса. Стъпка, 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 се крием. Ориенталските танци ви харесват и имате нужда от още опътвания, винаги сте добре дошли в часовете ми в София. Ако нямате възможност за тях, може да започнете моя онлайн курс с видеоуроци или да ме потърсите за уроци на живо през веб камера.